Уважаеми телевизионни зрители, вие сте в предаването Духовно пробуждане на Българска християнска телевизия и днес ще говорим за това какво означава духовното пробуждане. Какво мисли Бог по този въпрос? Останете с нас и нека отворим отново Божието Слово, Библията. Когато Исус Христос живя на земята и отиваше към края на своята мисия, преди да беше разпънат на кръста, той инструктира своите ученици, че трябва да предадат на следващите поколения това. В Матей 24, 24-25 е записано, защото ще се появят лъжи помазаници и лъжи пророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избраните. Ето предсказах ви, Исус им каза, Пазете се, да не ви заблуди някой, защото мнозина ще идват в името на Исус, казвайки, че са помазаници, твърдейки, че са с духа на Бога, но всъщност те ще работят с измамни духове и това ще бъде началото на една нова епоха на страдания на човечеството, в която хората ще отстъпят от вярата и едни други ще започнат да се предават, и едни други ще се намразят. Словото казва, че те ще бъдат мнозина, не-малко на брой, и понеже ще се умножи беззаконието, любовта ще охладнява. А хората ще воюват помежду си. Ще има и друга по-малка група хора, които ще устоят до края, и те ще бъдат спасените. Ще настанат дни на тежки, изпитателни а, моменти на Земята и ще има скръп, не бивала от началото на света до сега и каквато няма да има вече. И ако Бог не съкрати тези дни, не би се избавила нито една плът. Но заради избраните, унези дни ще се съкратят. Денят и часа са неизвестни, но белега на това време ще бъде голямото заблуждение, при което дори избраните свети ще са застрашени, ако не внимават в Божиите предупреждения. Само верните и разумните слуги на Господ Исус Христос ще бъдат блаженни и опазени. Всички, които са били лицемери в Божието царство, ще пострадат. Именно това е на което да обърнем внимание днес. Вярващите в Господ Исус Христос пазят себе си от измамителните духове, които идват от лъжи пророка, който излязал да дискредитира Господ Святия Дух, като набляга на измамата и изопачава истината на Божието Слово. Слово присъства, но то не е от Святия Бог, а е предвещание, омагиосване на хора с празни надежди, безнадежден път, водещ към погибел и неизобилен живот. Ако бяха хората будни, пробудени, бдящи, те ще да разбират, че крадецът подкопава тяхната къща и краде от живота им. Апостол Павел също предупреди църквите и писа, на Тимотей. В първо Тимотей, 4 глава, 12 стих пише А духът изрично казва, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата и ще слушат измамни духове и бесовски учения чрез лицемерието на човеци, които лъжат и чиято съве се прегоряла. Отстъплението от вярата в Исус Христос е отстъпление от Божието Слово относно това кой е Той и какво е Неговото дело на земята. Битката не е срещу човеци, а е срещу измамните духове, които се проявяват чрез човеци. Затова Бог казва в Исаия 52 глава: Събуди се, събуди се! Обличи силата си Сионе, обличи великолепните си дрехи Иерусалиме, свят и граде, защото от сега нататък няма да влезе в Тебе нищо нечисто. Оттърси от себе си пръста, стани, пленени Иерусалиме, освободи се от веригите на врата, пленена дъще Сионова. Явно, съвета на Бог Татко днес е същия, както е написано. Пробуди се! Укрепи се в истината! Излез от всяка лъжа! Обличи се с Него, Исус Христос, помазаника! Приеми Неговия дух, който е духа на истината, защото безбожието е голямо. Римляни 18.30 казва, защото Божия гняв се открива от небето против всяко нечестие и неправда на човеците, които държат истината в неправда. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно, защото Бог им го изяви. Понеже от създанието на света, това, което е невидимо у него, вечната му сила и божественост се вижда ясно, разбираемо, чрез творенията. Така че човеците остават без извинение. Защото, като познаха Бога, не го прославиха като Бог, нито му благодариха, но извратиха се, чрез своето мъдруване и несмисленото им сърце се помръчи, подадоха се на заблуди и понеже отказваха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум да вършат това, което не е прилично, изпълнени с всякакъв вид неправда, нечестие, лакомство, омраза, раздори, измама и злоба, клюкари, клеветници, нахални, горделиви, богоненавистници, самохвални, измислители на злини, непокорни на родителите, безразсъдни, вероломни, без обич, немилостиви, които при все, че знаят Божията справедлива присъда, че тези, които вършат такива работи, заслужават смърт, не само ги вършат, но и одобряват онези, които ги вършат. Очевидно е, че никой не е извинен, ако презреш Бог и неговата богата благост, кротост и дълготърпение, трупаш на себе си гняв и едно очакване на страшен съд. Именно затова Бог идва днес отново с призива си. Събуди се! Събуди се! Истината на Бог, която е скрита в Исус Христос, е за всеки човек. Апостол Павел призова в Ефесяни 6 глава 14 стих. Стойте опасани с истината. Практично, къде е тази истина, питат хората. Исус Христос е абсолютната истина за живота на земята, а Неговото Слово е Библията. Там са събрани думите на живот. С неуморно постоянство ние стоим в истината, за да не бъдеме като децата, завличани от всеки вятър на учение. Защото е дошло времето, когато хората не искат да търпят здравото учение, но понеже желаят да слушат новости, събират си учители по своите страсти, за да им гаделичкат слуха и като отвръщат ушите си от истината, те се обръщат към басните сега е сезон в Църквата Христова, в който доброто воинстване за вярата ще върши подвизи. Защото идва следващия сезон на неговото действително второ явяване, което много заспали в духа християни, ще пропуснат. И Господ тръби. Събуди се! Събуди се! И тъй, кой е заспал и кой трябва да се пробуди? Нека погледнем словото в Откровение 3 глава 2 стих и от третата глава до пети стих. Събуди се и укрепи останалото, което е на умиране, защото не намерих твоите дела съвършенни пред моя Бог. Помни какво си приел и какво си чул и пази го и покай се и тъй, ако не се събудиш, ще дойда като крадец и няма да знаеш в кой час ще дойда върху тебе. Малцина са, които ходят с неосквернени дрехи, и те ще ходят с мене в бели дрехи, защото са достойни, казва Господ. Който победи, ще се облече с бели дрехи и аз, Христос, никога няма да излеча името му от книгата на живота, но ще изповядам името му пред отца си и пред неговите ангели, който има ухо да слуша какво говори духа на църквите. Очевидно е, че Господ Исус Христос предупреди църквите, че те могат да заспят духовен сън и неприятели да ги елиминира от книгата на живота, ако му позволят. Кой му позволява? Който не е постоянствал в истината, за да я заживее и е разчитал на Господ, че той винаги ще му прости, защото е добър и любящ. Тоест, тези християни са продължили да постоянстват компромисите на греха лъжа. Измамените и лъжците са предадени на дявола – и тяхната вечна съдба ще бъде заедно с Него, защото Бог е справедлив, също както е и любов. Който е презрял това велико спасение чрез кръстната жертва, е в летаргия. Той е заспал от опиума на греха, защото може да се случи на християни от църквата Христова. И това е факт. Именно за това, че в последните дни ще настанат усилни времена. Защото човеците ще станат себелюбиви, сребролюбиви, надменни, горди, холители, неблагодарни за неговата кръсна смърт. Тези, които упорито са пренебрегвали делото на Святия Дух и не са приемали изобличението за грях и не са установявали правдата реално в живота си. Непростимия грях е именно да потъпчеш този любящ Бог, Святия Дух и да се предадеш на нечестие. С една дума да извратиш вярата, дадена веднъж за винаги, на онези, които са определени за спасение. В контекста на тези думи разбираме, че Господ винаги идва като крадец и ненадейно и разтърсва своята църква с събуди се! Събуди се! Защо да пробуждаме заспалите? За да се укрепят и да укрепят останалото, което е на умиране. За да се даде шанс на Неговия народ да се поправи чрез покаяние, разбирайки истината. Истината е винаги и тя идва, за да те облече с бели дрехи, за да не се заличи името ти никога от книгата на живота. Видно е, че обратното обаче, ако не се пробудиш, и си потопойката на този свят, опиянен от неговите опиуми, видно е, че можеш да загубиш спасението, понеже опиянените от естествения свят. Оние, които се опиват и без това, те забравят. И след това отново и отново в несвяз, и винаги в някакво литаргично състояние на неадекватност, стоят и чакат, и нещо просто се случи. Сякаш че живота е безкрайно а, безсъзнателно състояние. И тогава, липсвайки тази съзнателна дейност от опиумите на този свят, сякаш човек е като мъртъв, той спи. Съня може да бъде толкова дълбок, толкова дълбок духовен сън да нападне човека, че той да заспи вечен сън и една мъртва душа ще отиде без Бога в вечността. Апостол Петър писа в 1 Петро 5:8: Бъдете трезви и будни. Противникът ви дявола като рикаеш лъв обикаля, търсейки кого да погълне. Съпротивете му се, стоейки твърди във вярата. Можеш да се противиш с постоянство в доброто воинстване на вярата, като в сърцето ти не може да остане никаква горчива завист, никакво крамолничество, никаква хвалба, никаква завист, защото където се намират тези неща, там има бъркоти и всякакво зло нещо. Затова покайте се и нека всеки се кръсти в името Исус Христово, за да на греховете и да приемете този дар, Святия Дух. Защото обещанието е за всички, които Бог е обещал да призове при себе си. Всеки отрезвен към истината, избавен от извратеното поколение, в което живееме, е възможно да отиде при Господ Исус. Обърнете се хора, настъпила най-тъмния част от човешката история, когато единственото спасение ще бъде Господ Исус Христос. Само Той може да достави освежителни времена и само Той може да изпрати определения за вас Святи Дух. Славата идва. Пробудете се и живейте. И тъй да не спим както другите, а да бъдем трезвени и будни, практично. Ако днес си събуден, укрепи останалото. Покори се на Бог. Истината и правдата, вярата и мира да са стожерите, а любовта да те завладее, за да победиш всяка манипулация и лъжа, с които дявол ще се опитва да те заблуди. Освежаване идва, когато ти го приемеш. Приеми Исус Христос.